Здравейте хора, аз съм Леончо и в това видео ще играем Brawl Stars и ще разгледаме новия апдейт. В този апдейт промениха ранговете или тиерите. И да, чай да ги наредим. Ето аз имам Max тиер, който е 30 ранг по старото. Виждате има 48, 46 и надолу. 38, 40 и вече предишния 25 ранг е 38 ранг сега. Буквално 580 купи е 30 ранг, а пък преди беше 1000 купи. Това са ми героите, оставим само Кенджи. И ще направим за този нов герой, където го пробвам. Защото още не съм го пробвал. Така. Тук има дедбоксове. Буквално не остава още много малко и вземаме тези 10 дедбокса. Сигурно те ще ги дадат, не знам. Тук имаме тази книга. И когато свърши, след 8 дена ще може да отворим, не знам какво е това. Така да поиграм малко. Това идва след 8 дена и ще има отделно видео, където игра на челенджа. Тук съм играл една игра и съм загубил. Съм спечелил една. Така сега ще играем на Brawl Ball. С кой да играем? С Грей. И съм 48 000 купи. Аз пък 48 000. Така, тук почваме. Мандито тук не може да ме спре, убивам я. Биби. Добре. Имаме и сега. Знаете ли какво правим? Те тук обаче пречат. Имаме този спрей, който ако сте имали 30 ранг, го печелите. Сега тук фърваме топката. Сега някой да излезе там. Них не можах да оцеля. Добре, тази игра би трябвало да спечелиме. Бързо, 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 бързо. Добре бе. Тук не ме оцели. Добре, умира. Телепорт. Супер. Така, сега. Ето е и Чарли. Трябва да зарада супера, ето го супера. Ето е и бурята. Сега скачам, убиваме. Предъртвам. Нищо не направих. Бягам. И това би трябвало да е гол. Да. 1-0. Тук ма такова с супера. Само се скъпи гаджета, но няма нищо. Тук ме убиха. Според мен с тези нови рангове го направиха много зле. Защото буквално 30 ранг в момента е 500 нещо пъти, ако се отрудил преди. Добре, тук успях да взема топката някакси. И сега имаме шанс за победа. Аре бе, много оцеля. Айде, пак съм тук. Идем тук. За малко да
Тази игра трябва да вземе. Грей вече ме един от любимите герои. Аре бе, то супер на Чарли направо повърхва. И това няма да е гол. Подай. Супер. Бам. Айде. Първа победа. Още една купа и правим 30. Буквално 580 купи. Което... Ето виждате колко купи съм. Забравя да спомена и това. Ако имате герои над... Всички герои, които са ви над 1000 и примерно имате герои на 1100, имате този втория бокс. И това е много трудно. Аз днеска малко свалих кит и колата. Ще направя видео, където си показвам всички скинове, защото имам почти всички герои. И чай да направим още една игра на нокаут. Хора, ако искате още видеа в този канал, се абонирайте с камбанка и харесайте това видео. И допускане също ботки. Точно сега решиха да ми звънят. Гледай бе, брат. Тай сега ми бъгва малко. Това на Джо трябва да го приключа. Хората гаджет е много хубаво, защото виж как мога да го дръпна през стената. Тук може как да го убия, но не го убих. И остана само Анджело. Добре. Тук Анджелото. Така не умря. Аз се убих. Така. Как мога да го придърпам? Стига де. И тук би трябвало да умра. Може ли да не умра, не знам. Ама сигурно ще умра. 100%. Що почна да бъгва изведнъж? Да. Няма нещо, сега трябва да вземе този рунд и печелим играта. И видеото ще свърши. Това би трябвало да е... Опа. Тази им трябва да я убиеме, защото... Добре. Побегам. И победа. Даваме 40 000 купи. И 900. 80. Да. Така, хора, това ще е от това видео. Ще има още видеа този канал на Brawl Stars, може и на Clash Royale. И на FIFA. И това беше от видеото. Чао!